Може да разкажеш какъв е продукта, който си създал? Тъй като аз съм семейен човек и имам малко дете, и на мен също като на всеки семейен човек идва момента, когато трябва да купи първия велосипед на детето си. И взех първия велосипед, съответно, който беше втора употреба. Трябваше да се смаже, да се стегне, да се прегледа туйно и по него, за да може да все пак да започне да се движи. И стегнах го аз, направих го, нагласих го всичко, велосипеда. Качих детето да започне да кара, да се учи. Значи за цялото лято, точно дали има и 3 пъти се е качил на колелото и го е карал. През останалото време си беше просто разнасяне на ръка. В следващия момент детето пораства и аз се сблъскам с нещо много интересно. Какво да го правя този велосипед? Да го подарявам ли? Какво всъщност да го правя? Ако започна да го продавам, колко време ще го продавам? Нали, искам да взема някаква цена на него, за да мога да използвам тия пари, да купа друг велосипед, който детето да може да кара. Обаче колко време ще отнема? Пускам го да се продава, аз съм поредния. Поредния, като казвам, значи наистина един от многото, които трябва буквално да свалят цената до неузнаваемост, така да го кажа, до един минимум, да могат да ме забележат евентуално, някой да го купи, което пък напълно безсмисля продажбата на велосипеда. И тогава идвам до заключението, че е по-добре да го подаря. И така, сблъсквайки се с всичкото това, разбрах, че всъщност аз като семейен човек се нуждая от една такава услуга. Нуждая се да мога да върна някъде велосипеда и да се здобия с друг велосипед. И така всъщност ми дойде идеята да създам обратното изкупуване или тъй наречения байбек. По този начин сякаш колелото расте заедно с детето. Точно това е идеята на байбека. Когато вземеш велосипед за своето дете и когато то порасне, ти да можеш буквално за 1 до 3 дена да го замениш. Буквално да го върнеш в фирмата, ние да го изкупиме и веднага да ви дадеме по най-бързия начин следващото по големина колело. И да може детето винаги да има ново колело, не да се чуди сега да го стягам, да го правя ли, втора употреба ли да купа, какво да го правя това колело. Избягва се цялото това нещо от това какво всъщност да го правиш. По-важното е, че вие няма да се налага да го поддържате и да го оправяте. Да. По-важното е, че може всяка година да взимате нов велосипед на детето си, т.е. детето, когато го отрасне, дори ако искате да смените модела, не е нужно даже да го израснало. Излиза още по-хубав модел, с още по-добра окомплектовка на частите и вие решавате да го смените. Всяка година детето ви може да кара нов велосипед.